Все още помня шума от дъжда, който се блъскаше в стъклото на колата в онзи ден. Къпките се спускаха бавно, сякаш самото небе плачеше с мен. Синът ми, Андре, държеше здраво волана, очите му бяха прикувани към пътя, избягвайки погледа ми. Мълчанието между нас беше толкова гъсто, че можех да усетя тежестта му върху гърдите си. Чантата на задната седалка изглеждаше твърде малка, за да побере целия ми живот. Няколко дрехи, моите лекарства, стара снимка, аз и той, когато все още можеше да се побере в ръцете ми. Исках да попитам защо. Исках да разбера какво го накара да повярва, че това е най-доброто място за мен. Но думите се задушаваха в гърлото ми, заклещени между ранено его и тихата болка. Когато колата спря пред портата на старческия дом, сърцето ми се сви. Портата беше висока, от старо желязо, а зад нея – градина, обезцветена от ситния дъжд. Той слезе от колата, отвори вратата за мен и каза само: така ще е по-добре, мамо. Тук ще имате грижи, компания. Все едно любовта на един син можеше да бъде заменена с график на посещения и изкуствени усмивки на уморени медицински сестри. Докато той се отдалечаваше, почувствах, че част от мен остава зад себе си, заедно с неговите стъпки. Портата се затвори с скърцащ звук и усетих в същия миг, че нещо в мен също се затваря. Тръгнах към стаята, която ми бяха определили, с малък прозорец и бели завеси. Погледнах навън и видях колата да изчезва около завоя. Тогава разбрах. Той не ме оставяше просто в старчески дом, той ме оставяше сама на света. Първите дни в старческия дом бяха като безкрайна зима. Всичко там изглеждаше застинало във времето. Часовникът на стената едва се чуваше, бавните стъпки на другите обитатели, смесеният мирис на лекарства и дезинфектант забравени спомени. Времето не вървеше, то се влачеше. Сутринта, медицинска сестра на име Лусия почукваше на вратата с механична усмивка, предлагаща кафе. Добро утро, госпожо Хелена, казваше тя, докато подреждаше внимателно подноса ми. Аз кимвах в отговор, без да имам смелостта да кажа, че нищо от това не е хубаво. Топлото кафе, сухият хляб, горещата самота в гърлото, всичко имаше вкус на изоставяне. Другите възрастни си говореха помежду си, някои се смееха, други се молеха. Аз само наблюдавах, опитвайки се да намеря смисъл в това да бъда там. Понякога слушах истории за деца, които обещавали да се върнат в неделя, но никога не се появяваха. А аз, която винаги учех сина си на любов и благодарност, се виждах затворена в същата съдба. Нощите бяха по-лоши. Мълчанието ставаше тежко, а звукът от респираторите далеч приличаше на въздишка на самотата. Поглеждах към тавана и мислех за Андре. Къде ли е той? Спи ли спокойно, без да мисли за мен? С времето научих да не чакам. Надеждата вътре беше като острие, реже бавно, докато не остави само празнота. И в тази празнота нещо започна да се променя в мен, макар че още не го осъзнавах. С течение на седмиците научих да разпознавам всеки звук в това място. Скърцането на колелата на столовете, тракането на вратите, мърморенето на разговорите в коридора. Но имаше един час от деня, когато гласовете се променяха побавни, потъжни. Това беше, когато идваха посетителите. Деца и внуци минаваха бързо, с цветя в ръцете и неспокоен поглед, сякаш изпълняват задължение. Някои прегръщаха, други оставяха само подаръци. И когато портата отново се затваряше, старческият дом се връщаше към същото уморено мълчание. Аз наблюдавах от прозореца. Никога не беше Андре. Всяка неделя чаках да чуя звука на неговата кола, същия звук, който ме доведе до тук. Но той не идваше. Нито писмо, нито обаждане. Само ехото на неговото отсъствие, което обикаляше коридорите като жив спомен. Един следобед, една дама на име госпожа Маргарита седна до мен и каза: знаеш ли, Хелена, понякога децата не идват, защото не могат да понесат да видят какво сме станали. Тези думи останаха в мен. Попитах се дали е така. Дали Андре не идва, защото се срамува от мен, от възрастта ми,
от моята уязвимост. Но сърцето на една майка никога не спира да вярва. Колкото и дълбоко да копаеше изоставянето вътре в мен, все още оставаше нишка надежда. Тънка, почти невидима, че някой ден той ще се върне. Всеки ден прекарвах няколко минути пред малката пощенска кутия до рецепцията. Това беше малка стара дървена кутия с метален капак, вече ръждясал. Медицинските сестри знаеха, че очаквам нещо, и може би от състрадание винаги казваха: и днес не е дошло нищо, госпожо Хелена. И аз се усмихвах, като разбирах, но отвътре болеше. Спомнях си за времената, когато пишех бележки за Андре, когато беше малък. Малки послания, скрити в кутиите за обяд, в тетрадките, в чорапите. Мамо те обича, бъди внимателен, мисли позитивно. Вярвах, че любовта е вечен лост, невъзможен за разкъсване. Но времето показа, че дори най-силните връзки се износват, когато само едната страна държи. Един следобед, уморена от чакането, поисках хартия и писалка. Написах дълго, искрено писмо, като изливам сърцето си в думи. Разказах за студените нощи, уморените лица, за копнежа. Казах му, че го обичам, но прошката вече не е достатъчна. Исках само да си спомни коя съм, преди старостта да ми отнеме огледалото. Дадох писмото на медицинската сестра. Тя обеща да го изпрати. Дните станаха седмици. Без отговор. Докато не разбрах, писмото никога не беше изпратено. Беше скрито в чекмедже, забравено, както и аз. В онази нощ седнах на леглото и погледнах през прозореца. Навън, вятърът духаше силно, сякаш отвяваше всичко, което все още очаквах да получа. Денят на рождения ми ден дойде като всеки друг. Тих, сиви пълен с твърде много часове. Медицинската сестра Лусия влезе в стаята с малка торта, свещ и изкуствена усмивка. Честит рожден ден, госпожо Хелена, каза тя, като постави тортата на масичката. Аз благодарих, опитвайки се да скрия треперенето на ръцете си. В старческия дом рождените дни не бяха празници, те бяха напомняния. Напомняния за това колко години са изгубени, колко присъствия са избледнели. Другите дами дойдоха да ми честитят, една по една, с крехки прегръдки и погледи, които казваха: разбирам. Но това, което наистина очаквах, беше звънът на телефона. Един прост звън, познат глас, който да каже: честит рожден ден, мамо. Часовете минаваха. Слънцето залезе. Тортата изстина. А телефонът остана мълчалив. Спомних си, когато Андре беше малък. Винаги се стараех да приготвя нещо специално. Тортата с пълнежа, който той обичаше най-много, цветните балони, масата пълна с усмивки. А сега, в моя ден, мълчанието беше моят основен гост. Когато настъпи нощта, запалих свеща сама. Затворих очи и поисках само едно – да е добре. Защото, въпреки болката, сърцето на една майка все още защитава, дори когато е забравено. Издухах свеща бавно. Пламъкът угасна, но празнотата продължаваше да гори в мен. Беше обикновено утро, едно от онези, когато небето изглежда уморено да бъде синьо. Бях в градината, грижех се за малките цветя, които растяха близо до портата. Обичам да докусвам земята, тя ми напомня, че дори забравеното може да разцъфне. Тогава чух познат звук, моторът на кола, спираща от другата страна на оградата. Повдигнах очи и видях мъж да слиза. За момент си помислих, че умът ми играе номера. Тялото беше по-тежко, лицето по-уморено, но тези очи същите като на моето момче. Андре застана неподвижен, без да знае какво да каже. А аз, без да знам дали да плача или да се усмихвам. Той се приближи бавно, сякаш искаше разрешение да се върне във времето. Когато проговори, гласът му беше треперещ. Мамо, трябваше да дойда. Сърцето ми забърза. Думите избягаха. Аз само успях да протегна ръцете си. Той ги хвана, а докосването беше като срещата на две разделени половини. Тогава разбрах, че нещо в него се е променило.
Погледът му носеше съжаление, а бръчките около очите – вид болка, която само времето и вината учат. Сгреших, мамо, каза той, с пресипнал глас. Мислех, че правя правилното. Целият старчески дом сякаш млъкна. Аз не казах нищо. Просто го прегърнах. И в тази прегръдка, без нужда от думи, усетих, че прошката е започнала. През следващите дни Андре посещаваше дома почти всеки ден. В началото мълчанието между нас беше тежко, пълно с неизказани неща. Но постепенно той започна да се отваря, разказвайки за работата си, за страховете, които е почувствал, когато осъзнал, че ме е изгубил, за нощите, когато е мислил да се обади, но не го е направил от гордост или срам. Аз слушах, понякога се усмихвах, понякога просто държах ръката му. Нямаше нужда от велики думи. Мълчанието носеше повече искреност от всяка реч. Животът ни научи, че времето е жестоко, но и щедро, ако умеем да го използваме. Един следобед, докато се разхождахме по коридорите, той спря пред един от прозорците и погледна към градината. Лъч спомен го върна към следобедите, които прекарахме заедно, когато беше дете. Той пое дълбоко въздух и каза: „Мамо, никога повече не искам да те оставям така, сама.“ Усетих сме от тъга и радост. Тъга за миналото, което не можех да променя. Радост, че най-накрая разбира. В края на деня седнахме заедно, гледайки небето, което променяше цвета си. Казах: „Важното сега е, че сме тук. Това, което е минало, е минало.“ Той здраво стисна ръката ми и за първи път от много време усетих, че изоставянето вече не е тежест. Зимата дойде със сила тази година. Сутрините бяха студени, а пронизващият вятър напомняше, че нищо не е вечно, дори дните, които прекарваме заедно. Чувствах костите си да болят, тялото уморено, но сърцето леко като никога. Андре продължаваше да идва, носейки цветя от градината на дома си и малки подаръци, които знаеше, че ще оценя. Една сутрин се събудих със звука на дъжда по прозореца. Той седеше до мен, държейки ръката ми. Погледнах го и разбрах, че въпреки съжалението, имаше мир в очите му. Той вече не беше просто синът ми. Беше човек, променен от любовта и вината, който най-накрая осъзнава стойността на грижата и присъствието. През дени се смяхме, спомняхме стари истории и споделяхме тайни, които преди бяха скрити. Но нощта дойде и почувствах нещо различно. Дълбока умора, по-голяма от всяка физическа болка. Легнах, а той държеше ръката ми здраво, както в старите времена, и усетих, че краят се приближава. В последния ми дъх усетих присъствието му и спомените, които изградихме. Усмихнах се. Всичко беше мирно. Любовта, която дадох, и любовта, която получих в краткото време на примирение, бяха достатъчни, за да запълнят цялата самота, която чувствах в миналото. Една година мина от онази последна зима. Андре посещаваше дома редовно, вече не по задължение, а по избор. Разговаряше с другите възрастни, носеше цветя и малки подаръци, споделяше истории и се учеше да цени времето, което преди бе пропилява. Градината, която преди изглеждаше тиха и тъжна, сега цъфтеше с цветове и тихи усмивки, отразявайки промяната, която се бе случила не само в него, но и във всички около него. Той винаги се приближаваше до стаята, където прекарвах следобедите, се ядеше и се сещаше за мен във всеки жест. Начина, по който обичах да се грижа за растенията, търпението, което имах към всеки малък детайл, и писмата, които пишех за него, когато беше дете. Съжалението се беше превърнало в действие, а любовта, която преди беше пренебрегвана, сега водеше стъпките му. Един ден той реши да засади дърво в градината на дома. Избра място, където слънчевата светлина преминаваше нежно, представяйки си, че там ще расте нещо силно, устойчиво, като любовта, която най-накрая научи да чувства отново. Той погледна към небето и прошепна: „Мамо, сега разбирам. Грижата е най-чистата форма на любов.“ Сега, докато наблюдавам градината на дома,
пълна с цветове и живот, мисля за всички майки, които, като мен, дават всичко от себе си и понякога са забравени. Времето минава твърде бързо и често очакваме жест, който никога не идва. Но истинската любов не зависи от незабавна взаимност. Тя оцелява в тишината, в малките действия, в простите жестове, които носим в сърцето си. Знам, че много деца не осъзнават, докато не е твърде късно, колко ценно е присъствието на родителите им. Животът ни учи с твърдост, но и с деликатност. Никога не е късно да поправиш грешки, да поискаш прошка, да се грижиш. Ако гледате тази история, помислете, остава ли време да прегърнете, да посетите, да се обадите, да изслушате? Грижата не е само дълг. Тя е форма на любов, която променя сърца и спасява животи. И дори тишината да е дълбока, дори болката да е голяма, майчината любов, тиха, търпелива и безкрайна, остава. Тя не изчезва, само се обновява във всеки жест на грижа, който можем да предложим.